Добре, добър ден и благодаря, че дойдохте. Днес мисля да отговоря на още няколко въпроса, свързани с софтуни, които ми бяха зададени. Единият беше как става записването за изпит, кога го плащам, къде го заявявам и как става цялата процедура, къде мога да платя, по какъв начин мога да платя, в брой и така нататък. Първо, вашия изпит мисля, че беше платен, нали? Целият курс е безплатен, само се плаща изпита. Да, 50 лева за по-ранното записване. Да. Ами, по-добре да го платите по-рано, ако имате възможност. Може по всяко едно време. Първо, би трябвало тук в профила ви, като влезете в сайта, да имате известие, което аз в момента всъщност съм скрила, но тук ми излизат едни две големи червени съобщения, трябва да платиш. Бързо трябва да платиш, трябва да дойдеш и така нататък. Другият вариант за известяване са тези имейли, които пращат почти защяло. И те изглеждат точно така, в които пише кои дати, кои изпити и така нататък. Това тук в този случай аз имам записване за три различни изпита. И ето тук пише часа и има линк, къде мога да заявя плащане. Вашето плащане би трябвало да изглежда по същия начин, само че би трябвало да е 50 лева. Моето е 20, тъй като е поправка. И ето тук избирате изпита. Би трябвало и също да нямате право на избор, защото трябва да платите само за един изпит. Натискаме продължи. И продължи. Какво искате да платите? Форма на плащане. Има форма на плащане в брой, което значи, че трябва да дойдете тук да платите, или в EasyPay. Аз лично винаги съм плащала чрез EasyPay. Никога не съм идвала тук, тъй като бях в Стара Загора преди това и като цяло живея доста далече от университета. Винаги ми е доста по-удобно да платя чрез EasyPay. Избираме, например, в брой или чрез EasyPay. И ето тук на потвърди, и ако сте избрали чрез EasyPay, би трябвало да ви излезе един номер, който предполагам знаете процедурата, отивате в офиса, давате го, плащате, издават ви една фактура и всичко е наред. Получавате известие тук с това на кое място сте. Аз мисля, че мога да ви покажа примерно известие. Успешно се записахте за семинара. Успешно се записахте за изпит от JS Applications. Ето така изглежда с пълната информация. Другото, което съм подготвила за днес, са 3 задачи, които са първите задачи от примерни изпити. И съм подготвила първите, тъй като мисля, че ако сте решавали всички задачи, би трябвало да сте прочели за типове данни, за оператори и така нататък. Ако не сте прочели, това е напълно окей. Днес ще ги покажа. Вашият колега Тихомир беше достатъчно добър да качи една такава статия. И първата задача, с която смятам днес да започна, е именно тази – операции между числа. Първо да питам, има ли някакви въпроси преди да започна? Да? Да. Да. Кое след кое следва и защо е? И проверки, да. Да, ами тъй като предния път обяснявах задачата 3 пъти, смятам да не го правя в момента пак. Ще дойда лично, за да обясня по-подробно. Ако искате, можете да видите и видеото, на което я обяснявам, и ваш колега също ми прати, цитирам, едно видео на Джихадист. Видеото в сайта ми е? Да, това, което ви пратих в чата. Смятам да дойда накрая да ви обясня лично, за да не я обяснявам наново пак. Добре.
Операции между числа, изтеглила съм условието, даже майка съм го отворила. Не съм го отворила. Напишете програма, която чете две цели числа, N1 и N2, и някакъв оператор, с който да вършим действия, събиране, изваждане, модулно деление, деление и така нататък. И накрая трябва, според това кой оператор ни е подаден, ние да принтираме определения резултат. Показвам задачата, тъй като има разлика и според мен единствената особеност е в разликата в това деление и в това деление. И сега ще я видим. Значи на входа получаваме две числа плюс някакъв знак, който е всъщност нашия оператор. И ние трябва да обхванем всички случаи, които може да имаме. А именно да събираме, да изваждаме, да делим с остатък и без остатък и други. Как взимаме тези две числа? Първо, типове данни. За момента ви карат да пишете var, тъй като var значи съкратено от variable, значи всичко и е най-лесно като първата лекция да пишем всичко var, без да казваме, ако това е дума, нали, да пишем string, ако това е знак, да пишем char или така нататък. Окей. Обаче, тъй като евентуално ще ви се наложи и не винаги програмата позволява винаги да ползваме var, трябва да ги научим. В нашия случай трябва да вземем две цели числа. Виждаме, че са цели и в условието ни е дадено, че са цели. Цяло число в интервала от 0 до 40 000. Това е дадено, защото понякога различните типове данни имат различна големина. Обхващат до минус някакво число, до плюс някакво число и зависи това кой тип трябва да ползвате. Има дадени различни ограничения. В нашия случай на нас не трябва да вземем две сравнително малки числа, така че използваме типа int, например num1. Вижда ли се хубаво? Трудно. Да. Добре. Само да намеря къде беше. Някой може ли да ми помогне по-набързо? Търсачката, добре. На различните идеята е на различно място и тук има 1000 опции. Моля? Тук горе? Аха, добре. Light. Това сега сигурно ще... Добре, няма да накарам. Така по-добре ли се вижда? Добре. Значи трябва ни да вземем две цели числа, num1 и num2, като няма значение как ги именуваме и как ги взимаме с console.readline. Само, че този начин виждаме, че веднага гърми, тъй като то взема нещо от конзолата, но то не знае какво взема, въпреки че тук сме му казали, че променливата, която ще получим, ще е от тип int. Затова му казваме това, което четеш тук, го направи цяло число с int.parse метода. И спира да гърми. По същия начин вземаме второто число, num2. И следващия тип променливи, който имаме, е типът char, съкратено от character. И той е всъщност нашият оператор, с който трябва да вършим даденото действие, който тук е плюс, минус и така нататък. Char оператор. Правим char.parse. Тук зависи каква е променливата. Мисля, че беше char.parse, тук може и да няма нужда да го парсвам. Аха, той е за всяко някаква променлива. Примерно така. Разбира ли се? Да. Ще аз си го разбирам, но... И така. И следващото, което трябва да направим е
обхванем цялата логика, която трябва да има в нашата задача. А именно, че може да събираме, може да изваждаме, да делим по два начина. Съответно, може да... Постоянно ми се привижда там отзад от камерата, че някой вдига ръка, затова така поглеждам. Съответно, ние трябва да направим 4 проверки в зависимост кой оператор имаме. И 4 проверки изглеждат така. Ако операторът е плюс, какво трябва да правим? Да ги събирам. Ето, тук ще иска така. Е хубаво да няма да иска. Така ще иска с единични скоби, понеже е character. И всъщност е само един знак. Ако беше дума, ако тук очаквахме string, тук нямаше нужда да го парсваме, защото така или иначе то си мисля, че винаги това, което взема е string. А тогава тук щеше да е с двойни скоби. Не мога да ви кажа точно защо има тази разлика, но я има и, както казва Наков, просто трябва да се примерим с това. Тук си го променям на char отново. Ако операторът е плюс, тук си правим един интежер, който е result, който, например, е равен на 0, първоначално. Ако е плюс, ние трябва да съберем тези две числа, съответно result е равно на num1 плюс num2. Ако операторът е минус, ние трябва да ги извадим. Като може първото число да бъде по-голямо от второто и тогава ще получим минусова разлика, което мисля, че в заданието го няма. Един символ делителят може да е равен на 0, на 0 не се дели, в този случай трябва да се отпечата специално съобщение, умножение. В този случай, за да не получим отрицателно число, трябва да ползваме класа mat, който ни помага в много случаи и ги слагаме в модул. В математиката, например, когато сложим две числа в модул и извадим от 5 9, получаваме не минус 4, а 4. Това е цялата цел на нещата. Айде, това ще го оставя тук. Това е коментар, който няма да се компилира. Следващия случай е, ако операторът е това деление и ако операторът е това деление, като... Да? Да. Защото не съм сигурна дали се иска това в заданието, дали се иска само положително число. За тази цел трябва да четем внимателно. Лошото е, че май не пише. Възможните операции са събиране, изваждане, умножение, модулно деление, събиране и изваждане. Трябва да се отпечатат резултата и дали той е четен или нечетен. Това не го бях начала. Добре. При обикновено деление резултата при модулното деление е остатък. Не пише, така че няма да си улесняваме така живота. Ако гръмне нещо в Judge, най-вероятно ще е това. Ако операторът е 0, всъщност не ако е 0, ако е тази чертичка, което значи модулно деление и значи, че трябва да делим числата, както ние сме свикнали. Тоест num1 делено на num2. Разликата между това и това деление е, че когато разделяме num1 на num2, ние не получаваме, ако е примерно 9 на 3, не получаваме 3, а получаваме 0, защото това деление значи раздели ги и ако има остатък, ми го напиши. Например, ако делях 10 на 3, тогава щях да получа 1. Тъй като се получава 9 делено на 3, 0, но то е 10 и има всъщност остатък 1. Едно до следващото число, което се дели точно на 3.
Това е разликата между двете деления. Това пак ще го оставя тук. Ще го форматирам така. Като има една особеност, че някое от числата може да е равно на 0. Което значи, че ние на 0 не може да делим. В този случай какво правим, когато е равно на 0? Пише, че тук трябва да отпечатаме специално съобщение. Трябва... Моля? Да. Трябва да се има предвид, че делителят може да е равен на 0, а на 0 не се дели. В този случай трябва да се отпечата специално съобщение. Което са ни го дали ето тук, че не можем да делим на 0. И в този случай ние правим, ако операторът е равен на това, може вътре да направим една проверка, ако num1 или num2 са равни на 0. Добре, са равни само. Ако num1 или num2 е равно на 0, добре, защо го подчертавам? Защото явно иска двете ред. Иска ги. Във всеки език е различно и аз за това се бъркам. Ако num1 или num2 е равно на 0, трябва да печатаме, че не може да делим на 0. Не можем да делим на 0, като тук се има предвид, че не можем да делим това на by 0. Това значи, че трябва да направим проверката и да кажем, че не може да делим num1 на 0. Това се иска. Тук пише, че не може да делим първото число на 0. Плейсхолдерите са един хубав начин, вместо да пишем това, което е доста по-дървен начин, защото може да го напишем и така. Например, на 1 плюс ето този стринг и това тук изобщо да го няма. Това пак би работило и пак би печатало, обаче за какво да пиша всичките тия кавички и плюсове и така нататък. Затова просто е много по-лесно да напишем този placeholder, само че вътре се пише някакво число, от 0 до колкото променливи смятаме да слагаме. Тоест, аз ако имам тук 2, 3 числа, тук започвам 1, 2 и тук започвам да ги изреждам. num2 и num3. Ето така се слагат променливи в placeholder. Да? Аха. Да, аз мисля, че може и съвсем логично е да хванем и двата случая, но ако в условието са го направили по-лесно да е само второто число, значи пишем само второто число. Тъй като аз си мисля, че и първото и второто могат да са 0. Но ако е... Моля? Да, аз почвам да мисля и сложни работи от сорта на, че мога да деля първото на второто или второто на първото и... Да, правилна е забележката, да. И тук го подчертава, понеже нямам num3. И тук казвам, че не мога да деля това число, което ще дойде в placeholder на 0 и след това заявявам, че това число, което е в placeholder е ето това. И тук трябва да сложа един else, защото ако това не е в else, то ще влезе вътре, ще види, че второто е 0, ще ми напише това, обаче въпреки това ще направи това. Затова трябва да е в else. И по същия начин и тук. Трябва да си има предвид, че 0 не се дели. Да. Значи абсолютно същата проверка я правим и тук. Само че тук вместо това деление пишем това. И накрая, вижда ли се така? И накрая това, което се иска от задачата е печатаме
печатаме разликата, печатаме всъщност израза и накрая пишем дали това, което се получава е even. Е четно или нечетно. Значи в този случай накрая ако result и тук идва проверката дали едно число е четно или нечетно, което как се проверява. Ако можем да разделим едно число на 2 и то да няма остатък, значи то е четно. Тоест, ако разделим 3 на 2, получаваме остатък 1, тъй като 3 на 2 е 2 цяло и нещо си, закръглено става 1. Ако разделим 2 на 2, получаваме 0. И затова проверката става така. Ако резултатът се дели на 2, без остатък, печатай, ще го подчерта. И това не знае. Печатай, какво искат точно? Искат първото число плюс-минус. Искат оператора, второто число равно на. Значи искат, ето тук пак използваме плейсхолдерите. Първото число, още един плейсхолдер за оператора, един плейсхолдер за второто число, равно на, и още един за резултата. И тиренце, още един за, ако е четно, значи тук пишем even, защото резултатът ще бъде четен. И тук почваме да си изреждаме променливите. Първото число, оператора, второто число, резултата. Да, то няма нам 3, има нам 2. Другия вариант е резултатът да не се дели на 2 и да има остатък, т.е. той да е нечетен. В този случай тук пишем от. Това е думата за английски за нечетен, това е за четен. Операторът, пак първото, второ, третото. Точно така. До сега ясно ли? Има ли някой, на който не му е ясно и който... Аз си спомням как едно време се срамувах да питам, понеже да не ме помислят хората за тъпа, така нататък. Така че ми е ясно, че може да има такива хора сред вас и не искам да се притеснявате от това. Да? Може ли да бъдете малко нагоре това да чуете? Да? Наклонената черта надолу. Тази наклонена надолу. Да, надолу. Ако операторът е модулно деление, май това беше модулно деление, правим проверката дали второто е 0 и ако е 0, печатаме тази грешка. Ако не е 0, си вършим действието. Същото е и надолу. Това сигурно ще тръгне. Първо може на ти. Второ, от 24 април операции между числа. Това беше моя изпит всъщност. Не съм ги отворила все още, но първата, която смятах да покажа, е тази с едни тухли, които се носят. И не показвам тази нарочно, понеже тук има една задача с формули от математиката и трябва да припомням Питагорови формули, което не е много по програмиране и става една сложна и объркваща и затова реших направо да почна от втората. Но ако имате желание, може да пробваме и първата.
Кои неща? Да. На изпита може да ползвате форума, може да ползвате стари материали, може да ползвате лекции, които сте имали или други, било то от Телерик, от други академии, от нашата академия и така нататък. Може да ползвате книги, записки, материали, ако имате някакви от училище, всякакви ресурси, които не са свързани с това пряко да питате някой за задачата. Може да. Дори ако намерите код в интернет, който ви върши работа, направо може да вземете и него. Съмнявам се да има такъв, тъй като всеки път мислят задачите и дори някои хора ме питаха за това, което е малко подвеждащо. Ето този тестинг. Това не е за вас, това е свързано с изпита, който ще бъде утре и просто някъде 1 или 2 седмици по-рано започват да правят задачите и тестват нещата, за да няма, както понякога е имало грешки. И тук този тест не е правилен и чакайте да го поправим. Няма да има на вас такива неща. И така, ако стартираме програмата, в момента видя дали не съм слагала нещо допълнително, което да ме обърква. Ако стартираме програмата, тя чака първото число, второто число, да. Файл с условията на задачите може да го намерите в Judge, в Contests, в Programming Basics, като намерите съответния изпит. И ето тук на всяка задача има линк с условие, тестовете, като под тестове се има предвид ето тези тестове тук. Това явно съм го решавала аз на моя изпит и ми е давало грешки. Има се предвид тук на всяко едно какво ви дават и какво трябва да види Judge. От там. От Contests. Това не е същия изпит. От Contests. Programming Basics. Exams. И мисля, че беше 24 април. 24 април. Операции между числа. Чака първото, второто число. Да видим как е по примера. Да видим дали ще излезе. И оператора. Стартираме и получаваме същия отговор. Да тестваме и с другите примери, тъй като винаги може да съм пропуснала нещо, не е изключено. 10, 1, оператора. Принтира май това, което трябва. С другите. Що просто не ползвам? Аз забравих умножението. Да. Ако операторът е умножение, умножава и нам 1 и нам 2. И сега първото, второто, умножение, май се получава това, което трябва. И аз се чувствам достатъчно уверена да го пробвам. И сега ще гръмне някакъв път тест, който не съм. Да, и сега гърми някакъв тест. Output. Иван. Демек аз имам грешка, обаче въпреки това продължавам с кода. Ясно. Разбирам. Единият вариант е да вкарам тази проверка всеки път, когато върша действието. Което е малко дървен начин, но пък аз мисля, че сравнително простичък. 7, 3, 21, добре принтира. Другото, което не му... Да, то всъщност това не му харесва, че аз имам грешка и въпреки това продължавам с кода и печатам някакви неща, които не са правилни. И тези двата теста надолу са... предполагам, гърмят по същата причина.
Добре. Трябва да е десетично. И нали трябва да кажа дали е четно или нечетно. Защо не иска? При модулното деление трябва да се има предвид, че делителят при събиране и изваждане трябва да се... при събиране и изваждане и умножение. Значи само при събиране, при изваждане и при деление. Така ли беше? И умножение. Значи трябва да стоя до тук. А тук не трябва да го печатам това. И виждам, че всъщност иска десетично число. Което значи, че трябва да ползвам не int за резултата, а double. Което значи десетично число. Тук има една разлика. Има два типа данни за десетични числа и те са double и decimal. Като разликата е, че има едни несъответствия, които могат да се видят, ако, например, умножим 0,1 1000 пъти, се получава не 0,0000001, а 0,007. И това е бъг в езика за програмиране. И разликата между double и decimal е, че decimal е по-точен и decimal се използва, например, когато банките смятат курса. И както и във всички задачи, които имате... Един колега идва. Когато имате задача с решаване на някаква валута, по същата причина, заради това, че този тип данни е по-точен, трябва да ползвате decimal. И те казват, че трябва само когато деля да нямам от и извън. Така че махам ги от тези места. И отново качвам кода в Jet, съм почти сигурна, че пак ще гърне. Добре, пак гърне. Нали деля? Ако деля 0,21. Защо не се получава така? 23. Моля? 10. Трябва да се получи 10,25. Да закръглям резултата винаги. То беше F2. Така ли беше? Така. Разбирам. Може би трябва да го сложим навсякъде. Забравял съм ги тия закръгления. Те, честно казано, не се и ползват чак толкова много. Ама са неща, които трябва да... Добре, сега би трябвало... Това не може да е вярно. Трябва да получи 10,25. А то го смятат. Така. Севги? Имаш ли някаква идея за какво се получава така? Защо така го закръгля и слага нулите отзаде? Защо не го смята правилно?
Не, това е просто, смятам, две числа и Judge казва, че трябва да получа това, а то го смята така. И защо го смята така? Моля? Аха, горе, т.е. всички... Аха, и тези трябва да са десимали. Добре, да, за тази задача е почти все едно. Ясно, да. Те числата са... Да. И сега... Сега е... Защото е това закръгляне. Добре. Така е най-хубаво, когато ми показва къде грешиш. Да. Да. Така е условието. Да. Защото само какво? Даре. Така е по условие. Пише, че трябва да принтирам специално съобщение, ако е 0, което е дадено тук отдолу, в случай на деление с 0. Ако второто е 0, тъй като ти можеш да делиш... Моля? Това ще е някаква грешка, която не е спомената в условието. Някаква малка гадна подробност. Напишете програма, която чете две цели числа и оператор, който да се извърши дадена математическа операция между тях. Възможност да дали той е четен или не четен. Това го правя. При обикновено деление резултата. И това го правя. При модулно деление остатъка. И това го правя. Трябва да се има предвид. Аз ползвам... Аха. Трябва да се има предвид. Да, затова тръгнах с интове. Така трябва да е. Така трябва да е, защото после теста проверява дали смята правилно W, което е грешка при тях, защото тук ми казват, че е цяло, пък после ми проверяват дали е W. Не се получаваше. Да се отпечата на конзолата един. Форматиран до втория знак след десетичната запетая. Ако операцията е модулно деление. Добре, това форматиране трябваше ли да има? Ще видим как става. Without rounding. Те казват ли ми, че трябва да го закръглям до втория знак? Не казват, че трябва да го закръглям. Mass.round. Може би искат това.
Добре, изглежда правилно. Кой е бил правилен? Добре. Хе-хе. Добре. Операцията е модулна. Показва, че е на първия тест, а реално не е първия тест. Даже сега показва. Да, първия тест. Това са били нулевите. Много интересно. Добре, смятам да оставя тази задача, да я видя да пробвам някакви неща и когато видя отговора, да ви кажа, тъй като вече е 1:20 и няма да остане време за другите неща, които искам да ви покажа. Вероятно е някаква дребна особеност, която не съм видяла в условието и ще ви кажа, когато го правя това. Добре. Следващата задача, която смятам да покажа, е тази BRICS, която е всъщност ето тук. Ето в този документ е. И е втората. И дават ни... Моля? Да, втората задача. От Coding 101 януари месец, втората. Да. Условието е, че ни дават някакъв брой тухли, брой работници и вместимост на количката, която всеки работник има. И трябва да пресметнем този брой тухли тук, на колко курса може да се изпълни от тези работници тук. Което отново и трябва да пресметнем минималният брой курсове. Което значи, че за да пресметнем курсовете, как да сметнем това? Ние имаме някакви тухли и някакво число, което изразява по колко тухли можем да носим на един път. Което значи, че за да намерим на колко пъти може да ги занесем, трябва да разделим числото, което ни дават на другото число, което трябва да... Да. Сега ли я написа или... Решавал си я. Другите решавали ли са? Не. Не сте. Моля? Да. Правим си ново. И тук тази особеност, която има Visual Studio, че когато създадем повече от един solution в някой проект, трябва да отидем ето тук, дясно, Properties и да му дадем Current Selection, защото ако не му дадем Current Selection, то стартира първото, което види, или първото създадено, мисля, че беше, което ще бъде в този случай Operations. И така, това вече го затварям. Трябва да си вземем броят тухли от конзолата, броят работници и вместимостта на количката. И ни казва, че това ще са 3 цели числа, което аз не го вярвам, защото отдеве не бяха 3 цели. И как ги вземаме? Отново създаваме променлива BRICS count, парсваме я и я четем. По същия начин вземаме броя на работниците и
вместимостта на количката, която всеки има. И нашата логика е, че всички работници работят по едно и също време, както е казано в условието, което значи, че общия брой тухли се пренася по едно и също време. Значи ние трябва да сметнем всичките работници колко пренасят на един път, което пресмятаме с как да я кръстя? Int. Някакви идеи има ли как да я кръстя, така че да не е глупо? Как да кръстя броя, който пренасят bricks per course? Е равен на броят работници по капацитета, който има всяка една количка, тъй като всеки си има количка и всеки пренася по някакво определено количество, колкото може. И как да сметнем броя на курсовете, които могат да правят? Ако имаме 10 броя тухли и двама работника и всеки от тях може да пренася по 5, тогава ще получим цяло число, което няма нужда да правим нищо, тъй като курсовете веднага ще са два, не всъщност един, защото всеки пренася по 5. Но има случаи, в който може да имаме 11 тухли и да трябва да се направи един курс в този случай за само една тухла. В този случай, когато разделим правя една променлива в курсовете. Когато разделим броят на всички тухли, какво правите? Когато разделим броят на всички тухли на това колко могат да носят работниците, ние ще получим десетично число, например, че могат да направят 10 пълни курса и още един с половината от това, което могат да пренесат. Обаче, тъй като ние трябва да напишем пълните курсове, а не 10,5, това, което можем да направим е това число да го закръглим към неговото по-високо, например 1. И така ще получим броя на всички курсове, които трябва да направят, без значение дали има курс, в който могат да носят толкова тухли, колкото е техният максимум. Затова как го правим? Като този целият израз го слагаме в функцията от класа mat.ceiling. Окей, какво става? Трябва да са десимали. Ви казах, че не трябва да са цели числа. Between двата метода. Double. Този трябва да е цяло. Double е. Добре, създаваме една променлива за курсовете, които може да направим, което е този израз. И след това закръгляме тази променлива. И трябва да спре да гърми. Какво иска? Double A. Double ceiling returns the smallest integral value that is greater. Specify double precision floating point number. Cannot implicitly convert type. Гърми заради това. Ами това няма как да е дабъл, тъй като ние няма как да имаме 10 човека и 1,5. Няма как да имаме една ръка само. Така че явно е искало тук да е дабъл. И получаваме, че ако имаме 355 тухли и 3 работника, които могат да носят по 10, и ето тук е дадено, че имаме 3, които могат да носят по 10 тухли, и ако разделим
355. Всеки, те са 3 по 10, значи могат да носят по 30 на курс. Защо го умножавам? 35. Ние получаваме това десетично число, за което ви казах. Съответно няма как да напишем, че ние ще направим 11 курса и 0,8. Затова просто закръгляме до един пълен курс. Ето това десетично, което остава тук. Което правим в mat.ceiling, което е всъщност клас, който върши работа като mat_round, само че има разлика дали ще закръглим до някое определено число, дали ще закръглим, както прави mat_ceiling, до първото цяло, което значи, че ако получим 11,5, ще закръгли до първото цяло, което е 12. Ако имаме mat_floor, той закръгля 11,5 до 11. mat.таван, буквално, и mat.под. Да. 11.1. Виж, това е добър въпрос, тъй като то не е по-голямо от 0,5. Mass.round закръгля до там, където му кажеш да закръгля. Ако му кажа, закръгли ми го до третия знак след десетичната запетая, би трябвало да ми напише 11,010. Би трябвало. Добре, mat.ceiling от колко каза? Трябва да го... Това цялото ще го закоментирам, да не ми иска. Ще го коментираш тук. Контрол КЦ ли беше? Аха. Добре. Закръгля го до 2, без значение дали е по-голямо от... Тъй като в математиката, ако имаме 1,1 и трябва да го закръглим до най-близкото цяло, го закръгляме до 1, но ако е 1,6, тъй като 6 е по-голямо от 5, което е прага до това как да закръгляш, може да си позволим да го закръглим до 2. Но той явно закръгля без значение какво има тук до по-голямото. А с mat.floor 0,9. Ще го отрежа до най-близкото цяло. Това, което прави маха всичко, което е след целите числа. Закръгля го до 2. Да. Да, mat.round, ако е 4 тук, няма да го направи на 2. Да. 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 На нас това, което ни трябва, е да
А как се откоментираше в Visual Studio? Окей. Аха. Защо са го направили толкова трудно? И... Добре. Double does not contain a definition. Да, защото тук е с малка буква. И какво направи това, което направи? А не го бях написала аз така. Само губя време сега да го правя това. $355, както е в примера, делено на 3 работника, които носят по 10 тухли, получаваме 12. Ако не бях направила... Всъщност трябва да е Matte Ceiling. Ако не бях направила Matte Ceiling, щях да получа това, което се получава, ако го разделим нормално, което не е това, което се иска в задачата. На нас не ни искат да кажем, дай ми колко цели курса може да направиш и колко непълни. Те ми искат колко курса трябва да направя най-малко, за да пренеса всички тухли. Което аз постигам с Matte Ceiling. С Round. Ами, Round видяхме, че закръгля както ние закръгляме. Тоест, ако получа тук, трябва да направя 11 курса и тук получа примерно 1, то ще види, че 1 е по-малко от 0,5 да, и няма да ми го закръгли както аз искам. И аз няма реално да пренеса всички тухли, да. Което се надявам толкова да няма някакви факти. И получавам 100 точки. Другата задача, която съм приготвила, има още 25 минути, е тази. Да? На старата. Аз лично винаги си преименувам и програм CS-а. Тъй като горе, ако тук имам 10 програмки и както виждаме отваря само програм CS-а, ако тук беше програм или както беше там, то като отвори 10 програми и аз като трябва да мина между някоя друга задача, това е малко неудобно, тъй като не знам коя е. И аз правя така. Трябва да скролна надолу да... На Брикс? Защото каза предната и аз. Ага. Като тази променлива тук мога да си я спестя, защото я направих, понеже тази тук. Направих я, понеже първоначално не схванах, че искат тук да е дабъл. Си мислех, че трябва тази променлива тук да е дабъл. Мога това просто да го сложа в скобите. И това да го изтрия. Не, то няма значение как го именува. Ти си написал различни имена на различните места. В принцип няма смисъл да правите променливи, от които няма нужда, но пък ако така ви е по-лесно в началото, това е напълно нормално, тъй като вие се учите всъщност на логиката и на как да кодите, а не как да кодите качествено и на качествен програмен код, така че
Преписано? Да. Всички преписаха ли? Трябва ли да върна и на предната задача? Моля? Добре. Предната може така да е. Коя? Тая. Вижда да си изпуснал някаква скоба някъде. Добре, ще дойде и ще го видим къде е. Пропуснал си някаква проверка за оператора. Като най-лесно е, когато преименовате нещо, да не се получава така, както аз го правя. Ако, примерно, искам да променя capacity, го пиша с Ctrl+F и то ми търси всички резултати, където има capacity. И когато натисна тази стрелкичка тук, то ми дава Replace. И мога да го заменя с capacity, примерно. И тук давам Replace All. И то ми казва на колко места го е променил. Което е по-лесният начин, вместо вие да си играете, да търсите целият код, който може да е 200 реда. Да. Нека само да видя къде дава тази грешка, защото съм я хванала в предния тест, обаче после не я хваща и е някаква малка тънка грешка. А иначе маткласа, ако обърнем внимание, той ни дава много методи. Apps, което видяхме, че в предната задача слага в модул числата и прави отрицателните на положителни. Тук има за косинус, equals, floor, което използвахме, log за логаритми, min, max, което, например, ако искам да взема... Затова си има снипет, не знам какво всеки път се мъчи така. Ако искам да взема, примерно, по-голямото от 6 и 9, просто пиша двете числа вътре. И ако стартирам програмата, сега ще иска, то ми взема по-голямото. Като тук може да не бъдат такива числа, могат да бъдат променливи. Например, разделете две числа и ако... Не, това не беше много адекватен пример, но, например, трябва да правя операции с някакви числа и имам опцията да получа две променливи и накрая да трябва да взема по-голямата от тях. Как ги вземам? С matmax. По същата логика има и matmin, ако някога ми трябва по-малкото. Виждам, че има average, да. Май беше така. Май не беше така. Truncate. Truncate прави нещо от сорта на mat.floor, но имаше някаква особеност. Calculate the integral part of a specified decimal number. Прави някакво странно закръгляне това. mat.squared, например, ако искам да печатам mat.squared от от 3. mat.squared то търси числото, което е на втора степен. Което е 3. При 9. Показва ми 1,1, понеже явно 1,7 на втора е 3 точно там. 1,7 нещо.
mat.p, например, ако сте решавали задачи, лицето на правоъгълника е радиуса по радиуса по π, което вместо да пишете 3,14, не знам си какво си, защото това има май около 2000 символа, най-малко след десетичната запетая, или да пишете просто 3,14, което може и да не ви даде правилния отговор, тъй като това е π отрязано до второто число след десетичната запетая, по mat.p, което ви дава π числото. И така правите такива пресмятания. Мога ли да мина на следващото? Мога ли да мина на следващото? Добре. Която беше Vegetable Market. И тя пак е от изпит, само че от... къде беше? Кой изпит? Май от този. Транспорт прайс. Бил басейн. Януари. Добре, не? Тук го пиша на български. Търся на английски. И задачата е тази. Именно като вход получавам 4 числа. Първото е цена за килограм зеленчуци, цена за плодове, общо колко зеленчуци има и общо колко плодове имам, като това, което е особено, че трябва всъщност да смятаме пари и тук прилагаме това, което ви казах с десимал. Тъй като десимал е по-точният тип, когато трябва да се смятат операции, когато не трябва да губиш пари. И всъщност това, което ние трябва да направим е да вземем първото, второто, трето, четвърто число и да направим някакви пресмятания с тях, като накрая ние ще получим цена за килограм зеленчуци, дадено ли е в колко? В лева за килограм. И накрая ние според този курс 1,94 трябва да сметнем колко е цената в евро. Само да видя какви са ми ограниченията. Имам на първи ред числа, които са парична стойност, значи десимал. Винаги, когато чуете пари, трябва да ви изникне десимал. Price Vegetables. Четем, вземаме го от конзолата и го правим на десима. Цената за зеленчуците, за плодовете. И следващото, което имам е общо килограми за зеленчуци и за плодове. Казва, че е цяло число. Аз се хващам на бас, че няма да е цяло число. И че няма да ми искат цяло. Първо, кое беше зеленчуците? Зеленчуците и плодовете. Това колко имаме. Цялото го купвам. Евентуално просто ви писва да го пишете по 1000 пъти, даже сигурно вече ви е писнало. И плодовете, които имам, които пак са цяло число. И това, което трябва да направя, е да сметна колко ще ми е общата печалба от всичко. Да се отпечата на конзолата едно число с плаваща запетая, приходите от всички плодове и зеленчуци. Значи, приходите от зеленчуците смятаме, като се счита, че ще продадем всички явно. Колко реалистично. По тяхната цена и по същия начин печалбата от
плодовете, което са price fruit, по... ще го напиша тук, както го написах горе, да не се бъркате. По тяхната цена. И това, което ми искат накрая, е да сметна всъщност тази печалба, която получавам, в евро. Значи аз ги събирам. Двете печалби. И това е в лева. И всъщност, когато трябва да печатам, аз трябва да печатам моята печалба по курса. Cannot be applied to operands of type decimal и double. Добре. Делено, защото го правя в евро. Ще се объркам. Не знам, защо не ми дава да го напиша това в контрола. Само всички трябва да са давали. Ще го видим. И така спира да го подчертам. Да. И какъв ми е на мен входа? 0, това направо мога да го копирам, да не го пиша всеки път. И получавам 101 евро. Момент само, тук ще, за да бъде по-четливо. Получавам, че моята печалба в евро е 101. А тук ми гърмя за дабъла, защото може би ще стане, ако го парсна тук. Или ако парсна това число в дабъл. Може да конвертне дабъл към стринг. Добре. И в началото имаше няколко пъти, в които ме питаха защо ми гърми. И самия код не е грешен, това, което получавахте не е грешно, просто ето както аз си сложих, за да бъде тук по-четливо, да виждам от всичките тези числа, кое ми е крайния резултат. Си сложих тази красота тук. От 26 марта. Първата задача. Трябва да помните да ги махате тези неща. Аз много пъти, примерно, когато е принтирало резултата, например в цикъл, и всеки път съм принтирала резултата и то ги принтира едно след друго. Много често си слагам един празен ред, за да видя какво става. И забравям да го махна. И съм се чудила поне в началото, докато свикна с тия неща. Докато свикна с джъдж, той не ги маха. Празните редове. Не. Например, когато принтираш някакъв резултат и ти имаш един ред повече. Понякога
Гърми не, а не защото ти е грешен. Не защото ти е грешен резултата, а защото имаш един ред в повече, който той си мисли, че е част от резултата ти, тъй като му е зададено да очаква нещо конкретно, той не се сеща, че трябва да вземе само един вид написаното, а взема това, което има написано, плюс този празен ред и гърми и казва какво е това дете на принцип. От задачата? На Just Control. А в Visual Studio ти дава проблем. Виж някъде... Аха, това ще е нещо от Visual Studio, ще дойде сега да го видя. Ама щом ти го дава в Just, значи нямаш пропуснати скоби или нещо такова. Тето тук има входа. Тоест тук да не е запетайка, а тук иска да е точка, да. Да, трябва в компютъра. Не там. В компютъра имаш една настройка, която не помня откъде се променяше. Защо ли си мислих, че е от тук? На самата програма е на Моля? самата програма, Visual Studio ли е Не. Културата на компютъра ти. Зададено ти е... Да, той пита. Да. Аз свършвам, така че... Не те гона смисъл. Не ме гониш, ама идваш ми. Не те гона, не казваш. Добре. Това бяха задачите, които исках да ви покажа. Тази, която гръмна с първия тест, ще го видя, най-вероятно е нещо, което пропускам в условието и не чета правилно и не обхваща. И на теб ли ти дава това? Ага. Значи мажи нещото. Ага. Ясно. Аз исках това да ви покажа. Надявам се, съм помогнала с някои неща. Ако някой има някакви въпроси. Другата среща, ако искате, може да направим още една по Skype, ако имате някакви въпроси. И сега заради задачите, да, на лекцията. Да, Да. Аз в сряда и в четвъртък ще съм в собствени, така или иначе. Така че... Да. Ще ви пиша в групата. И така. Но човек, що се тръгна? Трябваше да ми помогна.